Доживотен затвор без право на замяна получиха атентаторите от Сарафово Малият Фарах и Хасан Елхадж Хасан. Присъдата е спрямо лица, които са обявени за издирване, така че дали ще бъде изтърпяна или не, е въпрос, който тепърва подлежи да бъде развит в течение на времето. Два класа са под карантина във Варна заради учител с COVID-19. Няма да има масово тестване на деца при случай на коронавирус в детски градини или училища. Известни са носителите на телевизионните награди Еми. 72-та церемония беше в виртуален формат заради пандемията от COVID-19. Добър ден, това са обедните новини по света у нас. Доживотен затвор без право на замяна за атентаторите от летище Сарафово Милият Фарах и Хасан Елхадж Хасан. Съдът ги призна за виновни като помагачи на самовзривилият се терорист на летището край Бургас. При атентата на 18 юли 2012 година загинаха 7 души. Шофьорът на автобуса, петима израелски туристи и самият атентатор Мохамед Ел Хюсейни. 40 души бяха ранени. Подробностите сега от Иво Никодимов, който проследи заседанието. Здравей, Иво! Добър ден. Точно 8 години и 2 месеца след атентата в Бургас вече имаме присъди. Разследване започнало с много скептицизъм, че България ще успее да установи кой стои зад този атентат. Днес, 8 години по-късно, можем да кажем, че разследващите са категорични в това, че зад атентата стои радикалното крило на организацията Хизбула. Както знаете, двамата подсъдими за този атентат като помагачи на Мохамед Ел Хюсейни, Хасан Елхадж Хасан и Милият Фарах, получиха доживотни присъди от специализирания наказателен съд, които все още не е ясно дори дали ще бъдат обжалвани. Чуйте още. Очаквах все пак съда въз основа на доказателствата, които са по делото, да наложи най-тежката присъда, която е предвидена по нашия наказателен кодекс. Това е, което мога да кажа. Да. Ами, вижте, просто това е изненада за мен, така че аз не мога да реша сега и веднага дали ще обжалвам или не. Реално това е една декларативна присъда, която няма да бъде изпълнена. Нито по отношение на наказанието, което е определено, нито по отношение на гражданските искове, които бяха уважени от съда в голям размер. И във връзка с размера на тия искове, моля при следващите дела, които са в България за пострадали и загинали и деца и така нататък, да питате защо размера, който присъжда съда на тия присъди, е многократно по-малък от този, който присъди днес. Присъдата е спрямо лица, които са обявени за издирване, така че дали ще бъде изтърпяна или не, е въпрос, който тепърва подлежи да бъде развит в течение на времето. Така че лицата продължават да бъдат издирвани по канала на Интерпол с червена бюлетина, продължава спрямо тях също така активни издирвателни мероприятия да тъкат, така че дали ще бъде изтърпяна присъдата или не, е резултат от издирването на лицата. Това, което можем да допълним, е, че двамата подсъдими получиха и по 10 години затвор заради това, че са използвали фалшиви шофьорски книжки на територията на България, съзнателно знаейки, че тези документи са фалшиви. Съдът, както разбрахте, така прие, че те трябва да изплатят обезщетения за неимуществени вреди на пострадалите, на близките на загиналите в размер на десетки милиони лева, което е наистина нечувано за България. У нас обикновено около 100 до 300 хиляди лева се приемат неимуществените вреди като обезщетение при настъпила смърт. Дали делото ще бъде обжалвано, предстои да се види. За сега е ясно, че пострадалите лица няма да обжалват отказа на съда да изплати претендираните от тях имуществени вреди, тъй като всички искове за имуществени вреди бяха отхвърлени. Благодаря ти, Иво Никодимов, за присъдите на атентаторите на летище Сарафово.
И към здравната тема. В Гоце Делчев скърбят за починали от COVID-19 лекар Милан Първанов. 59-годишният медик почина вчера в столичната болница Света Анна след осложнение. Заразена е и съпругата му, която също е лекар в Гоце Делчевската болница. А какво се случва в COVID-отделението на лечебното заведение? Има ли достатъчно лекари и медицински персонал там? С последна информация включваме Антония Сокалинска. Добър ден! Добър ден от Гоце Делчев. Около 40 са пациентите заразени с коронавирус, които са настанени в болницата днес. Инфекциозното отделение отдавна е препълнено, затова част от болните се намират в вътрешното отделение, което преди месеци също беше преустроено в COVID-отделение. Свободни легла има между 5 и 10 техния брой днес, но все по-сериозен става проблема с липсата на кадри и това кой ще се грижи за настанените пациенти тук. Преди няколко месеца от заболяване си отиде друг анестезиолог от болницата, доктор Киричев, почина, за съжаление, доктор Милан Първанов. Няколко медицински сестри, също и съпругата на доктор Първанов, са заразени с коронавирус. За щастие, тяхното състояние е добро и се лекуват от дома. Повече за състоянието на болницата и нейните проблеми вижте в репортажа. Доктор Мария Радойкова остава единственият местен анестезиолог в болницата в Гоце Делчев, но работи на половин щат тук. Останалите трима специалисти идват от Благоевград и София. Не знам как ще продължим от тук нататък. Много е тежко, много е трудно. Месеци наред COVID-отделението на болницата е препълнено. Доктор Първанов многократно алармира, че лекарите изнемогват и призоваваше хората да спазват мерките за безопасност. Тук има изключително много COVID. Да, тук мерките въобще не се спазват. Да, това него много го притесняваше. Той непрекъснато говореше, че трябва да се спазват мерките, че трябва да се носят маски, че трябва да се спазва дистанция. Но, за съжаление, една огромна част от хората не вярваха. Населението нехае и се отнася с пренебрежение към определените мерки, което означава, че трябва да се засили контрол. Контрол от РЗИ, от агенцията по храните, в магазини, в ресторанти, на публични места. От ръководството на болницата заявиха, че за сега, макар и много трудно, се справят, но няма да издържат така още дълго. Имаме дефицит на кадри, но за момента с наличния персонал се справяме. Проблемът е там, че вече са прекалено изтощени колегите, както физически, така и психически. Натоварването е огромно за колегите в COVID-отделенията и за нас в реанимация. От общината в Гоце Делчев са се обърнали за помощ в търсенето на кадри и към Министерството на здравеопазването. Болницата в Гоце Делчев обслужва над 70 000 души в 4 общини в региона. Междувременно продължава да расте и броят на заразените медици с коронавирус в региона. Трима лекари, две медицински сестри и две санитарки са дали положителна проба през последното денонощие. Така общият брой на заразените медицински служители в района вече е над 30. Благодаря ти, Антония Сокалинска, за ситуацията в болницата в Гоце Делчев. Все по-активно настъпва заразата COVID-19 в образователната ни система. Два класа във Варна са под карантина заради учител с COVID-19. Учителката е класен ръководител на един от четвъртите класове. Децата са били контактни със свои връстници от друг клас, затова и двата класа няма да ходят на училище. Ученик от математическата гимназия в Пазарджик е с положителна проба за COVID-19. Класът му е под карантина за 14 дни. Заради учителка с коронавирус под карантина са и 21 деца от Смоленска детска градина. А сега към Варна, където, както вече разбрахте, преподавател от началното училище Васил Левски е с положителен тест за коронавирус. Подробностите сега от Даниела Цекова. Здравейте от Варна. Точно така, първите класове вече под карантина са факт в начално училище Васил Левски в квартала Спарухово. Преди да разберем подробностите, само ще допълня информация от последните минути. Има още заразени ученици. Шестокласник от училище Ангел Кънчев и сестра му също са дали положителни проби за коронавирус. Тяхното заразяване обаче е станало извън семейството. Затова класовете им от Ангел Кънчев и 4-та езикова гимназия са на дистанционно обучение от днес. Сега повече подробности за това какво се случва с четвъртите класове, с мерките за безопасност и как се стигна до това, ще разберем от директора на училище Васил Левски в Аспарухово. Стела Петрова, здравейте! При нас се случи така, че колега, която е класна ръководител на четвъртия клас, се оказа с положителен тест за коронавирус.
И това се установи в петък вечерта, бяха готови резултатите. И събота и неделя трябваше да реагираме по адекватен начин. И в неделя беше организирана цялостна дезинфекция на сградата. Кога са имали децата досег с преподавателката? Преподавателката беше на работа на 15 и 16, беше здрава, работеща, ентусиазирана, в настроение тонус. Но на 17 се е почувствала зле още сутринта от дома и веднага отива на лекар при джипито и всъщност той е праща на тест. И тя всъщност тези два дни, когато разбрахме, че е болна и тя, когато разбра, че е болна, не беше на работа, беше в болнична, но вечерта в петък се станаха ясни резултати и тогава ми се обади. Всъщност вечерта в петък стана ясно, че е COVID. И така, 42 деца под карантина, четвъртокласници. Как реагират родителите? Има ли паника? Как възприемат нещата още дни след началото на учебната година? Родителите проявяват разбиране и разбираме заедно всички, че всъщност това го правим в името на здравето и живота на нашите деца. И две паралел карантинираме, тъй като четвъртия клас, след обедните занятия в занималната в целодневната организация, са заедно с четвъртига и всъщност тези две паралелки карантинираме 42 ученици. Имате и медицинско лице тук. Каква е нейната роля, нейното участие? Нейната роля е да провежда филтър при влизането на децата в сградата. Ако някой е видимо в нездравословно състояние, тя е длъжна да му измери температурата и да го препрати. Добре, благодаря ви. Разбрахме 42 деца, 2 класа, 4 клас под карантина. До сряда тук няма да има учебни занятия, тъй като дезинфекцията трае 48 часа. Това е, колеги, от Варна. Благодаря ти, Даниела Цекова, за заразените учители в Варна и за разпространението на коронавируса в училищата. Няма да има масово тестване на деца при положителен случай COVID-19 в детска градина или училище. Това обясни в денят започва експерт от Столичната здравна инспекция. Как ще се процедира в такава ситуация и ще има ли глоби за директори, ако деца и учители не носят маски? Вижте в следващия репортаж. Столичното 107 училище е затворено заради трима учители с COVID-19. Поради необходимостта 48 часа след дезинфекцията, помещенията да останат карантинирани и затворени. Денят в училището е неучебен, а класните ръководители трябва да организират занимания в електронна среда за учениците. Целият персонал ще бъде тестван за коронавирус за сметка на училището. Ако ученик прояви симптоми, незабавно трябва да се свържи с своя личен лекар. Личният лекар преценява и решава как точно да действа. Не сме без тестове. Какво да прецена? Да прецена да убеда родителя да даде една трицифрена сума за тестуване. РЗИ не може да отговаря за абсолютно всичко. Задължителни тестове не се правят. Поне на този етап нямаме такива инструкции. Това е процес, всичко това може да бъде променено. Маските за ученици в общите помещения са задължителни, а здравната инспекция може да санкционира директорите за неспазване на правилата. Проблем, но не е и редно отговорността да се носи персонално и еднолично от директора на учебното заведение, защото няма как за това, че родителя отказва да детето му да носи маска, да поема тази отговорност. Освен родителя, учителя също трябва да положи някакви усилия, защото през половината ден детето е с учителя, през останалата част от деня е с родителя. Учениците могат да ходят на училище и с шлем, обясняват лекари. Детето ви може да бъде с един шлем, който според мен е много по-хигиенично от гледна точка на бактерии, кислородна сатурация и така нататък. Ако ученик прояви симптоми на коронавирус, се изолира в специално помещение, докато родителите му го вземат. И към актуалната информация за разпространението на коронавируса у нас. 44 са новите заразени с COVID-19 през последното денонощие, но са направени само 1249 теста, което означава, че процентът на заразение е 3,5. 718 души са в болница. За последните 24 часа още 6 са станали жертва на болестта. По света, от полунощ в някои европейски страни са в сила нови мерки срещу разпространението на COVID-19. Заради влошената обстановка в Чехия, здравният министър Адам Войтех подаде оставка. В Австрия има ограничения за събиранията на хора на открито и закрито. Мадрид частично е под карантина, което предизвика протести. През следващите две седмици близо 1 милион жители на испанската столица ще са под специален режим. Ограничава се движението между и в рамките на 6 квартала на Мадрид. Изключения ще се правят само по работа и за медицински прегледи.
За нарушителите са предвидени глоби. Частичната карантина засяга райони с преобладаващо имигрантско население с ниски доходи. Мерките, наложени от регионалните власти, предизвикаха недоволство, но протестите преминаха мирно през вчерашния ден. Мерките са нечестни. Можеш да отидеш на работа, но не и на пазар. Ако се заразиш, предаваш вируса и на други на работното място или самият ти го хващаш там. Затова е нечестно и дискриминиращо. Подобни мерки въвеждат и в Гърция. От днес до 4 октомври в Атика ще действат ограничения за събирания на открито и закрито, както и за движението на граждани над 65 години. Насърчава се работата от вкъщи, но не е използването на обществения транспорт. На този фон баровете в Ирландия, които не предлагат храна, отново ще приемат клиенти след 6 месеца карантина. Ще бъде различно, но това е начинът. Ще следваме препоръките. Радваме се, че имаме възможност да отворим. Броят на заразените с коронавируса по света надхвърли 31 милиона души по данни на СЗО. Сред най-засегнатите е Индия, но въпреки това властите взеха решение да отворят емблематично за туристите място Тадж Махал. Във Вашингтон отбелязаха с 200 камбанни звън на 200 хиляди изгубени заради COVID живота. В Брюксел започна срещата на външните министри от Европейския съюз с участието и на вице-премиера и министра на външните работи Екатерина Захариева. Сред темите, които ще бъдат обсъдени, е ситуацията в Беларус. Преди минути приключи неформалната закуска с опозиционния лидер Светлана Тихановска. По-късно следобед Тихановска ще разговаря с членове на Комисията по външни работи в Европарламента. Повече от 2 трилиона долара незаконни средства са били легализирани с помощта на световни банки. Съмнителните транзакции са направени в периода 1999-2017 година. За разкритието съобщават американският портал BuzzFeed и други медии, които се позовават на материали на подразделението за борба с финансовите измами на Министерството на финансите на Съединените американски щати. Става дума за над 2000 доклада за подозрителни операции. Връщаме се у нас. Мярката 60 на 40 е полезна и трябва да продължи. Около това становище се обединиха работодатели и синдикати в сутрешния блок на БНТ. Според Стопанската камара и КТ Подкрепа, сливането на почивни дни около национални празници не води до проблеми за икономиката. От синдиката се обявиха категорично срещу искането на работодателите за замразяване на минималната работна заплата. Подробностите от Николай Минков. Санел Джумалийски е съдружник във фабрика за производство на чорапи. В бизнеса е повече от 26 години. Смята, че държавата не прави необходимото за производителите. Съм чувствал, че в България има само ресторантьори и хотелиери. Правителството общо взето мисля, че не се интересува изобщо от реалния бизнес. Помогнаха с намаляване на ДДС-то на ресторантьори, хотелиери, в бранша въобще този... Но... В същото време не направиха почти нищо за производителите, които са в реалния сектор. От КТ Подкрепа също се обявиха против избирателно намаляване на данъци по сектори. Нека да ги подпомагат с грантове, нека да ги подпомагат с допълнителни средства за работници, не през данъчната система. Данъчната система задължително трябва да бъде реформирана. Трябва да бъде върнат необлагаемия минимум. Диференцирано ДДС за стоки от първа необходимост обаче, за да облегчим пенсионерите, да облегчим социално слабите, а не да облегчим бизнеса. Според Санел Джумалийски, мерките в подкрепа на бизнеса не са достатъчни. Все още не е заработала според мен програмата с гарантираните от ББР кредити. Също така от 2 месеца се говори за едни помощи, които правителството ще отпусне на производителите, но времето си върви, проблемите се задълбочават. Нищо реално не стига до нас. Според Стопанската камара, мярката 60 на 40 е полезна и трябва да продължи. Трябва да бъдат обхванати възможно най-широк кръг засегнати работодатели, а и оттам засегнати работещи от всички сегменти. Трябва да засегнем и още един въпрос. Това е за намаляване на административната тежест за бизнеса. Бизнесът поиска да се прекрати практиката за определяне на минимална работна заплата. Според мен заплатата трябва да се заслужи. Няма работодател, който да иска да ощети добрите си работници. И за мен самото понятие минимална работна заплата е нонсенс. Категорично не подкрепяме предложение за замразяване на минималната работна заплата. Смятаме, че тя трябва да бъде значително по-висока и в този смисъл графика на увеличението трябва да бъде продължен, при което и да е следващо правителство.
От синдиката предупредиха, че най-големият ръст на безработицата не е в ресторантьорството и хотелиерството, а в здравеопазването и социалните дейности, и там трябва да са усилията на правителството. Кметове на малки населени места излязоха на протест в Калофер заради неизпълнени ангажименти от правителството за финансова независимост на кметствата от общините и връщане на прага за пряк избор на кметове от 350 на 100 души по постоянен адрес. Според сдружението, премиерът Бойко Борисов е насрочил работна среща по темата с министъра на финансите за четвъртък. Това бе втори протест на Националното сдружение на кметове на кметства. Местните управници дадоха 15-дневен срок, за да се намери решение на техните искания. Борбата е такава, че ни няма как да дадем повече назад. Не може повече да се работи по този начин. За да имам метли, примерно, за почистване на терена, правя докладна в общината, минава месец да ми утвърдят, след това месец да ми закупят. Срамно е, обидно е, унизително е. Местните управници посочиха, че ще настояват и да се върне прага за избор на кметове на 100 души, тъй като сега над 270 000 души са лишени от правото си да избират собствения си кмет. Ние никога не влагаме политика в нашата работа. Всички колеги тук сме от различни политически партии избрани. Ние сме пряко избрани от хората. Искаме да си свършим работа. Хората си имат нужди за пътища, за водопроводи. Ако няма решение на исканията, кметовете заявиха, че ще затворят пътя край връх Шипка заедно с граждани. По-хладно беше времето през почивните дни. Какви са очакванията за тази седмица? В студията вече Владимир Ковачев. Здравей! Здрасти! Очакват ни много слънчеви дни тази седмица. Още днес ще започне постепенно затопляне. Още по-топло, а и предимно слънчево ще бъде утре, 22 септември, когато е началото на астрономическата есен. Какво предстои след това, ще разберем след малко в прогнозата. Благодаря ти. Гледайте прогнозата за времето само след минута. Известни са носителите на телевизионните награди Еми. 72-та церемония беше в виртуален формат заради пандемията от COVID-19. Началото на церемонията изглеждаше като всяка друга. Водещият Джимми Кимъл успя да внуши, че залата в Лос-Анджелис е пълна. Но преди да е успял да заблуди някого, камерите показаха самия него сред публиката. Hey, was that me? Това аз ли бях? Чакайте, ако аз се появявам там, значи никой не е в залата. Това означава, че съм съвсем сам. А кадрите са от предходната година. И така, без червен килим и феерия от туалети премина 72-та церемония за наградите Еми. Номинираните се включваха от дивана в дома си или от малки сбирки с приятели и колеги. Джимми Кимъл също не беше съвсем самотен, защото компания му правеха и други, макар и малко наброй знаменитости, сред които самата Дженнифър Анистън. Големите победители тази година са пазителите Шитс Крик и Наследници, които са съответно най-добър мини, комедиен и драматичен сериал. Юджин Леви и Катрин Охара бяха отличени за най-добри комедийни актьори. Колегите им Зендая и Джереми Стронг получават статуетки за най-добри драматични актьори. Нора Шопова е вече в студиото с акцентите от спорта. Здравей, Нора! В цял свят наблюдаваме как се играят футболни срещи пред празни трибуни. Само у нас сякаш гледаме пълни трибуни. Вчера лично аз видях доста публика на матча ЦСКА Лудогорец. Така е, наистина имаше фенове на матча, но пък и двубоя беше наистина зрелищен между тези два отбора. На стадион Българска армия се състоя той снощи. Матчът завърши, както виждаме, при равенство 2-2, а повече подробности по тази и други теми в спорта след минути. Гледайте спорта с Нора Шопова, а още проверена информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте страницата на Посвета у нас и във Facebook.